дънки, червени бузи. Това е. Това е за черни дрехи, ама нищо. Тебе не те искам. За черни ми даде. Фу, а това за какво е? За цветни, ма има ли в него нещо? А за бели кое е? Няма за бели. Има, да. Не ми се пи от него тогава. Колко? Трябва пълна капачка. Една капачка. Сипваме пълна капачка за цветни дрехи. Препарат. Къде беше? В средното отделение. Много мекотител нещо. Или в случая няма просто. В средното отделение. Чек. Я пак го повтори. Сипваме препарат за цветни дрехи в средното отделение. Средното. Чек. Средното отделение. Чек. Пуснали сме водата преди това, предварително. Вода пусната. Чек. Сега няма такова. Айде, познай се. Няма какво се умекотител. прави. Умекотител. Няма умекотител. Няма Чек. умекотител. Са? Познай. Айде, познай се. Това не мога да го позная. Аз ако можех това да познаваш, ще да си я пусна. Това е Колко като пъти колелото съм ти казала? на къци. На кое трябва да... Какви са ти дрехите? Ще играя на къци на колелото и когато се падне. Освен дънки, какви са ти? Не беше ти пи, бе. Какво? Освен дънки са и бузи. Памучни ли са? Къде да ги знам какви са? Ледени са. Памучни са тъцо. Къде си видяла да правят други дрехи? Това е знака за памук. Ето, това е знака за памук. А за дънки? И понеже са дънки на 40 градуса, разбрали? Не! Кажи го. Защо на 40 сетката са супер мръсни? Трябва да са на 95. Защото пускат. Да, може. Добре, на 40 градуса. 40 градуса. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Чек. Я служи малко такова. Това. За предпране. Тоест, от това. Не, тук ще сложиш много. За предпране се слага в първото. Значи, For предпране. тук вече Чек. научаваме, че това е за предпране също. Включено предпране. Като ти светне. Чек. Колко малко? От другия. Нали? From the other. Защо не трябва да има разлика някаква? Бориса, не се прави на интересен. Къде да знам? Малко. Не пълна капачка, ми малко. То малко има. Just a little bit. А те сложим ли за петна препарат? Да сложим ли препарат за петна? Хубаво. Има някакво стена. Трябва да стане стейнлес. Като видях водата на дрехите, трябва и за 15 за пред 15 да се сложи. Значи разбрали са, тук за предпране, знака за предпране е този знак. Да. Ако искаш да го добавиш, цъкаш на него. Слагай. Чек. Предпране. Какво да сложим? Малко. Колко малко? Ми малко. Не там. Айде. Не Това е. изключвай. Чек. Това ли е? Да. 2 часа. Сними времето, Чек. бе. 2 часа. Това времето, което се пере. Да. 2 часа и 17 минути. Те са много лайняни, ама. Това пералнята, като си ги сложи в нея, е преценил, че трябва 5 часа да ги пере. Ти, твоята?